Значи тук сме дошли да се забавляваме. Просто това да играем футбол. Техният отбор на Еко Кон също беше много добър. И просто нашия шанс беше на дуспите, защото и егенетите са ни по-големи от техните. И така възползвах се максимално, но още един път искам да кажа, че техният отбор наистина може би беше по-добър. Просто имахме шанс днес и победихме. Каза егенетата, защо попречи ли по някакъв начин? И ни попречи, но доста мачове днес се играха и нормално да сме по-изморени сега. Другите, където са полевите, аз нямам проблеми толкова. Радвам се, че Ариана направи толкова мащабен турнир. Надявам се отново да бъде и до година тук да има отново турнир и така, да може да се срещаме. Отивате на големия финал, където ще изправите също първенците от другите 9 града. Какво очакваш от него? Аз пак казвам, отиваме да се забавляваме. Играем футбол, всички са бивши футболисти. Просто удоволствие да се играе с тези момчета. Ще имате ли сили да стигнете до битка с шампионите? Никога не сме си поставили тази цел. Пак казвам, играем за удоволствие и за кеф, както се казва. Моля.